рецепта. Рап рецепта. Внимавайте, рап рецепта. Ние ви предлагаме опит прозаичен. Пудинг да приготвите супер естетичен. Супер, супер естетичен. Супер, супер естетичен. Сега пиши. Пудра захар 200 грама и пакет масло. Пухкав крем се получава, слагай и брашно. 5 яйца разбиви бързо и ги прибави. Включвай средно силна фурна и го опечи. Така. Нека да изстива бавно запомни. Просто го покрий с нещо и се разходи. Щом изстина, украсявай ягоди сложи. Малко сладко от буркана сорик порасти. Направи сега купо на гости, покани. Стана пудинг за милиони и така кажи. Кажи, кажи, кажи. И ето, че направихме опит прозаичен. Пудинг да приготвихме супер естетичен. Спазвайте рецептата за супер бодър тон. Пудинг да приготвите за всеки нов купон. Рап рецепта. Лап. Рап рецепта. Лап. Лап рецепта. Рап рецепта. Лап. Ей, какъв пудинг! Супер, супер, супер естетичен! Рап рецепта. Лап. Ах, че вкусно! Рап рецепта. Лап. Супер, супер, супер естетичен! Рап рецепта.